нея. Интрига след интрига стига, русенци имота се навдига и всеки пада, който го заслужава. Някой печели награда, а други билет за ада. Няма нищо вечно, така че направи нещо за някой да е далечно. И нали знаеш тук, който има кинти важи, другите са само на наблюдатели. Писнали от такива лайняри предатели. Пишлемето искат да е номер едно, ама брато, то много станаха и накрая сами почнаха да се бават. И интригите около себе си да продават за една тревица. Сега всеки иска да е най-добрия в играта, важи парата, всеки иска схема да направи, ама много се прави и за това остави ги. И за останалите, дето искат много да се натискат и блъскат, накрая ги опръках. Не обичам аз да взимам за напред, защото ми се сърди дори и моя зет, ама и той е превзет от играта. Всеки играе тънко и дебело, после някои минаха и на бел. Ако има за мен, ще има и за теб, my friend. Ороне за иска да пише песен Сендо. Ето как се получава в тази държава, не става ако не си от някоя фирма или някоя бригада. Отдавна загубил съм правилата, продължавам по моите. Всеки ден нов ден, всеки ден съм по-заребен. Антипатични всичките двори ще споделят неща лични. Интригите няма спрат, курвите в Русия отново ще реват. Всеки готов да ме предака, аз му давам от качака и му вика мадафака. Продължавам рапа, правя го за мен, а хейтерите не са проблем, надъхват ме всеки божи ден. Сега ми говори, не вярвам само на себе си.